Здравейте, мили деца! Вие сте отново с приказки от библиотеката. Аз съм с Прекраска, която много обича да слуша истории. И заедно с Цвети и четем, както и на вас, Еличко и Габарко на Павла Ковачова. Днес е втората история. Супата от пушена личинка. Еличко се пъхна в комина, откачи личинката от куката и я постави в котлето. Целият се изпоцапа със сажди, но за него това нямаше никакво значение, тъй като кожухчето му си беше черно, независимо дали е влизал в комина или не. Огънят е загаснал. Хайде, братле, изтичай за дръвца. На Габарко въобще не му се тичаше. Толкова беше уморен от състезанието. Но щом искаше да похапне вкусна супа от личинка, волю-неволю трябваше да отиде за дръвца. Скоро той се върна с наръч съчки и Еличко ги хвърли в огъня. Габарко седна край огнището и замърда с лапички. Еличко извади от джоба си уличка и доволно запувка. Забравил съм си вкъщи уличката. Ще отскоча да я взема, продума Габарко, след като известно време жално поглеждаше към пушещия си съсед. Когато се върна, седна и тък му дръпна веднъж от уличката, Еличко се обърна към него. Хайде, иди пак за сухи дръвца. Малко си донесъл. Габарко излезе. По пътя малко си помърмори, но тъй като знаеше, че пушената личинка се вари дълго, старателно събра голям куп дръвца. Еличко бодна с виличка личинката, обърна я и каза: ще бъде по-вкусна, ако сложим и подправки. Ами, че служи, посъветва го Габарко. Как да сложа, като нямам? Последните употребих, когато пекох бръмбър. Ти нямаш ли вкъщи щипка кимион? Имам. Тогава донеси малко. Габарко донесе едно пликче кимион. И чубрица можем да сложим. Отивам да взема, каза неохотно Габарко. Върна се, нетърпеливо замърда със задните си лапички край огъня, за да ги стопли и каза: хубаво мирише. Хайде, опитай, братле, дали не е сварена. Еличко вдигна капака, започна да търси виличката. Рови около огнището, въртя се из стайчката, навсякъде търси, но никъде няма. Сигурно е паднала в огъня, каза Еличко. Дървена ли беше? Неспокойно запита Габарко. Разбира се. Ти какво си мислиш? Я дай твоята. Габарко донесе виличката си и зачака. Еличко опита личинката. Замляска, запали отново воличката и си запувка. Ей, какво? Още ли не е сварена? Нетърпеливо го погледна Габарко. Повярвай, братле, не е. Слушай, не дей да стоиш тука без работа. Виж какъв е лош въздухът. Вземи кърпа и започни да вееш. Добре, дай ми кърпа. Нямам. Вчера изпрах моята и още не е изсъхнала. Иди вкъщи да донесеш. Габарко въздъхна. И след малко се върна с кърпа на карета. Застана до огнището и започна да маха с нея, докато съвсем капна от умора. Стига вече! Какъв си слабак! Ще опитам дали е готова супата. Да, най-после е сварена. Тичай вкъщи за лъжица, за да имаш с какво да ядеш. И Габарко отново отскочи до къщичката си. Върна се уморен и седна край огнището. Потропвайки с лъжица, нетърпеливо чакаше кога Еличко ще му сипе тъй дълго мечтаната супа. А имаш ли чиния? Попита Еличко, като се препаса с неговата кърпа на карета. Имам. Къщи. Защо не я донесе? Аз тук не съм подготвен за гости. Габарко тръгна да си вземе и чиния. Вече едва се влачеше от умора, толкова беше изтощен,
че не му се ядеше. Ето, братле, наяш се до насита, каза Личко и му сипа рядка супа. Благодаря, братле, аз не искам много, промълви Габърко и изтри слапичка потта от челото си. Не се стеснявай, приятелю, виж аз колко сипвам, отговори Личко, като се мъчеше да изсипе цялата личинка в чинията си. Но в този момент на прозорчето се появи клюнат на пъстрата сврака. Той се насочи право към котлето, грабна личинката и изчезна. Еличко скочи, размаха кърпата, но стъпи в котлето. Преобърна го и когато супата попи в глинения пот, картичето се завайка. Ох, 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 ох! Ами, такива неща се случват. Очакваме ви отново. До нови срещи!